Плувен интернат град Сандански. Бихте ли се представила, госпожо директор? Това е спортен интернат по плуване. Казвам се Нина Ръждева и от 3 години съм директор на спортен интернат в Сандански, а преди това още повече от 10 години съм възпитател в интернат. От 90-та година фактически имам поглед върху работата в интернат. Колко състезатели имате в момента или колко деца тренират при вас? Горе-долу. Да, когато става на въпрос за състезатели, това са само картотекираните към плувен клуб Вихрен. При нас тренират деца, които и не са картотекирани. Това е разликата между двете институции. В спортния интернат има 200 деца, които тренират плуване. Това ни прави най-масовия спорт за града. Имате ли много състезатели, които побеждават на елитни състезания? Има състезатели, които са медалисти от държавни първенства, има и участници в международни състезания. За нас като институция най-важно е масовостта, а спортните постижения са най-важни за плувния клуб. Ние работим с едни и същи деца като цяло, но при нас е изключително важно това, че много деца се занимават с най-здравословния спорт, признат в световен мащаб като най-здравословен спорт, упражняват се в нещо полезно в свободното си време, нещо, което ги възпитава в екипна работа, в организираност, в дисциплинираност, което е много важно. И въз основа вече на всички тези качества, които те изграждат, някои от тях достигат до най-високите постижения на държавни първенства, като Венцислав Айдарски, Любчо Алексиев, Кристина Мунчева, които са ни най-добрите, и още 10 други деца, които взимат медали на държавни първенства. И така, аматьори, но между тях явно има и състезатели с качества да побеждават и да бъдат победители. Точно това е целта, да има много деца, които да тренират, за да могат да излезат талантите, тези с качествата и с възможностите да побеждават. Децата плуват в топла минерална вода, хубав слънчев ден в Сандански. Да им пожелаеме винаги да побеждават и да представят вашия интернат. Благодаря ви много. Вие какво ще пожелаете? Благодаря. Искам да пожелая първо на повече деца от града да дойдат и да плуват, защото не е задължително да бъдат победители в спорта. Нужно е да бъдат здрави, жизнени, да бъдат умни. Спорта плуване повишава интелекта, ще бъдат по-добри в училище и по-големите ще хващат и повече гаджета, защото ще изглеждат по-добре, когато спортуват. И така, елате тук. Красиво е и ви очаква плувен интернат град Сандански. Благодаря ви много още веднъж.